Здравейте, човеци и човечки! Аз съм Грейси и добре дошли в моя канал. Днес ще поговорим за една много-много важна тема за мен. Аз във всяко едно видео казвам, че темата е много важна за мен, но то наистина е така, защото темите, които избирам да разгледам, преди всичко са важни за мен и след това разбирам, че са важни и за вас. Темата на днешното видео е как да владеем чувствата си и емоциите си. За себе си мога да кажа, че аз съм изключително емоционален човек. Много често имам проблеми с емоциите си, търся да се справям с тези проблеми. Открила съм някои инструменти, които работят добре за мен и днес съм решила да ти ги споделя. Както повечето от нас знаят, живота ни е изпълнен с много емоции. Но при по-емоционалните хора често се случва тези емоции да бъдат посрещани с прекалено много ентусиазъм или пък да бъдат подтиснати и да не знаем точно как да ги изразим. Но всъщност как можем да контролираме емоциите си без да сме им подвластни? Първото и много-много важно нещо, което правя за себе си, е да се запитам какво точно чувствам. Това е едно много важно нещо, да се научим да разпознаваме какво точно чувстваме в момента. Защото много често можем да бъдем объркани и да не знаем точно какво ни притеснява и какво ни радва. Затова лично аз си давам време, за да разбера точно какво се случва в момента в съзнанието ми и след това да преценя какво да го правя. Това да се научиш да разпознаваш какво точно чувстваш в момента е много полезно, защото така се свързваш със своите емоции и се научаваш да реагираш по подходящия начин. Когато не знаем точно какво чувстваме, може да се изразим по неподходящ начин и всъщност така да не изразим истинските си емоции. Например, на мен ми се е случвало да се чувствам разочарована от нещо, но вместо да изразя тази емоция, разочарование, аз изразявам емоция, в която се ядосвам. Точно е тази липса на разпознаване на чувствата може да навреди на отношенията ни с другите хора и на нашето собствено състояние. Това, което аз правя, за да се науча да разпознавам какво точно чувствам, е да си задавам въпроси. Например, как точно се чувствам сега? Или какво точно чувствам към този човек или към тази ситуация? От сега ти казвам, че това да осъзнаваш своите емоции може да отнеме време и практика. Не става просто е така, хоп, и вече мога да разбирам чувствата и емоциите си. Изисква време, изисква грижа, която трябва да дадеш към себе си, ако си твърде емоционален. И ще стане доста по-лесно, ако го направиш част от ежедневието си и му отделиш нужното внимание. Друго нещо, което правя, за да разбера какво точно чувствам в момента, е да записвам емоциите си в дневник. Просто взимам една тетрадка, един химикал или пък някакъв лист от някъде и започвам да пиша. Това ми помага да разбера точно какво чувствам в момента и да се справя с това чувство и тази емоция по възможно най-ефективния за мен начин. Също така, това ми помага да си следя прогреса в контролирането на емоциите ми и как точно те се развиват във времето. Другото нещо, което правя, за да владея емоциите и чувствата си, е да ги изразявам. Естествено, това се случва непосредствено след като съм се научила вече какво точно изпитвам, защото иначе може да бъде доста неприятно, ако изразиш емоцията си по начин, по който всъщност ти не се чувстваш. И както дадох пример преди малко, разочарованието си, примерно да го изразя под формата на гняв, което не е окей за останалите, не е окей и за мен. Това, което можеш да направиш след като се научиш да разпознаваш чувствата си в изразяването им, да говориш открито и честно с партньора си, с приятелите си, с роднините си, без да се страхуваш от това какво изпитваш, защото това са твоите емоции. И другото, което е не само да не се страхуваш в това, което изпитваш, ами и да не се страхуваш да говориш за това. Защото при мен, да речем, проблема основно беше върху това, че аз не се страхувах да изпитвам тези емоции, аз се страхувах да говоря за тези емоции с близките си хора. И тук е момента да кажа, че няма значение за какъв вид емоция става въпрос и дали тя ти носи удовлетворение, удоволствие или болка и страдание. Сега ще си дам няколко съвета, които работят добре при мен в това как да изразиш емоцията си.
Първият съвет е да бъдеш конкретен и ясен. Това означава, че когато изразяваш и говориш за това нещо, което изпитваш, наистина да кажеш това, което изпитваш, да си честен, да не се страхуваш, както казах, от това как ще реагира човека от среща или пък дали ще те осъди или ще те обвини и наистина да си открит. Това, което на мен ми помага е да използвам изречения с думата аз, защото така се фокусирам върху това, което наистина аз изпитвам. Второто нещо, което мога да ти дам като съвет при изразяване на чувствата и емоциите си, е да контролираш тона си. Например, личен пример, който мога да дам е, че аз много често, когато съм в момент на емоционално състояние, въобще не се усещам как тонът ми автоматично става по-висок, първо, или пък когато съм ядосана, започвам да повишавам тон, което е доста деструктивно и не води до никакъв положителен разговор с човека от среща. А пък всъщност тона на гласа може да изрази много повече, отколкото самите думи, които казваме. Затова контролирайте тона си по начин, по който няма да навреди на другите и съответно няма да навреди и на вас. Третия съвет, който мога да ти дам за това как да изразяваш емоциите си, е да слушаш внимателно. Колкото и странно да звучи, слушането е много важна част от изразяването на емоциите. Когато слушаш другите внимателно, ще можеш да разбереш техните чувства и съответно да изразиш твоите чувства така, че да бъде продуктивно и здравословно и за двамата. Четвъртия съвет, който мога да ти дам в това как да изразяваш емоциите си, е да ги изразяваш по начин, по който не е взривоопасен. Това означава да изразяваш емоциите си така, че да няма опасност да нараниш някой. Вместо това, опитай се да си изразиш чувствата по начин, по който да бъде продуктивен и да помогне на всички да се чувстват добре. Защото сега ще ти кажа нещо, ако ти изразиш емоцията си по взривоопасен начин и примерно блъснеш врата или щупиш нещо, това първо, че би могло да нарани другия човек и второ, повярвай ми, това няма да ти накара да се почувстваш никак добре. Може би ще ти олекне временно, но после няма да се чувстваш добре. Другото нещо, което може да ти помогне е да владееш чувствата и емоциите си и което според мен е top of the top, най-важното нещо за това е грижата за себе си. Важно е да се грижиш за себе си и да не допускаш чувствата и емоциите ти да те доведат до неразумни постъпки. Както вече казах, грижата за себе си е най-важна за управлението на емоциите. Лично аз, когато се чувствам прекалено емоционално заредена, много трудно успявам да взема адекватни решения. Затова за мен е важно да се науча да разпознавам кога емоциите ми надминават рационалното ми мислене и да се спра за момент, за да мога просто да помисля какво се случва. Нещата, които ползвам, за да се успокоя, са медитация, йога и нещото, което най-много ми помага е дишането. Просто спирам за 10, 15, 20 секунди и се фокусирам върху това как дишам. И нищо друго не правя. За себе си съм разбрала, че когато съм спокойна, мога много ясно да се съсредоточа върху това, което се случва в момента и наистина да взема адекватно решение какво точно да направя. Много е важно, когато сме в момент на емоционален изблик, какъвто и да било, да избягваме критики, обвинения и всякакви други ненужни негативни чувства към другите. Защото всички тези неща водят до едни неуспешни взаимоотношения. Отличен опит ти го казвам, когато се научиш да се грижиш за себе си и да управляваш емоциите си, ще постигнеш много добро физическо и емоционално здраве и много добри взаимоотношения с останалите. Още едно нещо, което много ми помага в това да владея чувствата си, е физическата активност. Лично на мен физическата активност ми носи изключително позитивен и положителен ефект върху емоционалното ми състояние. А пък и не знам дали знаеш, но когато тренираш, тялото ти отделя хормони, които се наричат ендорфини, които пък допринасят за това да се чувстваш по-щастлив. Освен това, когато се движа активно, съм забелязала, че нямам чувство на депресия или да се тревожа от нещо. За да получиш обаче максималната полза от физическата активност, от сега ти казвам, че трябва да го правиш редовно. И другото важно нещо, което трябва да направиш е да избереш форма на упражнения, която наистина ти харесва и наистина я правиш с удоволствие.
Това може да бъде, например, плуване, тичане, танци. Аз за себе си съм избрала танци. Освен танците, правя и други упражнения вкъщи, които много ми харесват и много ме разтоварват. Но наистина, избери нещо, което ти харесва на теб и го правиш с кеф. И последното нещо, което според мен много помага за това да владееш чувствата си, е комуникация. Комуникацията е много-много важна за контролирането на емоциите. Говоренето с някой за това точно какво чувстваш може да ти помогне много, защото човека може да ти даде една гледна точка, която пък на теб може да ти помогне да откриеш решение на проблема си. Но за да се случи това, трябва да бъдеш открит и искрен. И другото, което е много важно за да се случи това, е човека от среща наистина да го избереш да бъде човек, който е първо много умен и второ изключително добър слушател. Това, което аз правя, когато съм ядосана или разочарована от някой, или говоря с този човек, два са вариантите, или говоря с този човек, но не веднага, ами примерно след известно време, и му обяснявам, че това, което ми е казал или това, което е направил, на мен не ми е окей от него и съм се почувствала еди си как си. Това е единия вариант, който правя. Или говоря с човек, който е неутрален, който не познава този човек, познава само мен. И дори, примерно, говоря не от мое име, ами говоря, примерно, че един приятел му се случи така, ти какво мислиш за това? Тоест, на мен ми е нужна в случая само гледната точка на човека и да не е пристрастен към случващото се, защото ако той познава човека, за когото му говоря, първо, че се получава интрига и второ, няма да бъде адекватно това, което ще ми каже, поне не на 100%, а така просто какво той би направил в дадена ситуация или според него какво е окей да се случи, за да се почувствам и аз по-добре и човека от среща да изчистя с него взаимоотношенията. За този първия вариант, който ви дадох, в който отивам да говоря с човека, за да му кажа така и така човек, това и това много ме напрегна, не ми е готино. Само искам да ви кажа, че не винаги може да разбереш, т.е. не винаги може да получиш разбиране от човека от среща и сега ще кажа защо това първо, че е нормално и второ, че не бива пък да води теб до извод, че човека отсреща един вид не приема твоята гледна точка и не приема, че ти така се чувстваш. И то е защото то е двустранно и е взаимно това. Примерно, ако човека отсреща ти каже нещо и ти се почувстваш примерно зле от това, то това е и твой проблем, защото ти си се почувствал така всъщност. Ако ти нямаш проблем, свързан с това, което ти е казал човека, ти няма да се почувстваш по този начин. И обаче всичкото това нещо се решава в, наистина в комуникацията. Тоест, колкото повече говорите за тези неща, толкова повече ще откривате решения в думите. Защото в думите има много смисъл, ако наистина ги обменяте с хора, които са адекватни. За мое огромно щастие имам брутални приятели, които са много умни, дават ми страхотни гледни точки. Благодарна съм за това много. Така че е много важно средата, която те заобикаля, да я подбереш, да бъде адекватна, чиста, да можеш да водиш разговорите спокойно, да няма напрежение, да няма някакви такива драми, интриги, всякакви такива глупости, защото те наистина до нищо добро няма да доведат и наистина са ти ненужни, повярвай ми, ненужни са ти. И да, общо взето тези неща на мен помагат да контролирам емоциите си, все още се справям с този проблем, не мога да кажа, че го нямам напълно, защото имам го и се справям все още с него. Както един мой приятел го каза, теб редовно те бие тока, така че и аз използвам тези съвети. От тях най-много ми помага грижата за себе си и това просто, когато съм емоционална, да спра и да не правя нищо и да дишам. Това е. Тези две неща изключително много ми помагат. Другите също много ми помагат, но тези двете без тях, просто без да се грижиш за себе си и без да знаеш кога да спреш за 10-15 секунди и нищо да не правиш,
каквото и друго да правиш, ти си просто контрола си го загубил и емоциите те управляват от всякъде. Това беше от мен в днешното видео. Човеко, надявам се да ти е помогнало това, което съм ти казала. И ако това наистина е така, абонирай се с камбанка, цъкни лайк на видеото, коментирай пред теб как стоят нещата с емоциите, дали успяваш да ги владееш, дали пък не си от тези хора, които пък не ги изразяват изобщо. И да, аз съм Грейси, bye now и до скоро!